Great Wall Steed е отлично изглеждащ, практичен и надежден товарен пикап. Автомобилът има динамичен дизайн и е подходящ както за тежка работа, така и за удоволствие, което го прави неотменим помощник за практикуващите екстремни спортове. За автомобил от този сегмент Steed 5 се кара с изключителна лекота, а големите му възможности и богато стандартно оборудване го правят предпочитан на водещи световни пазари. Още на пръв поглед, Steed впечатлява с агресивния си дизайн, който се характеризира с масивни черни отвори и големи кристални фарове. В стандартното оборудване са включени фарове за мъгла, брони и огледала в цвета на купето. В по-високото ниво дръжките на вратите и огледалата са в хром. Под капака може да намерите надежден 2,4 литров бензинов двигател с мощност от 136 конски сили и 5-степенна механична скоростна кутия, или модерен 2-литров Common Rail турбодизел с 150 конски сили и 6-степенна скоростна кутия. 4x4 версиите разполагат и с раздатъчна кутия с бързи и бавни скорости и електрическо задействане чрез бутони в купето. Енергоабсорбиращите брони и устойчивото купе отговарят на всички изисквания за сигурност в Европа. Благодарение на дължината на автомобила и неговия функционален дизайн има достатъчно пространство за 5 души в двойната кабина с тонирани стъкла и в същото време обширна товарна карусерия. Steed е със здраво стоманено шаси и има голям ъгъл на атака и висок клиренс, които допринасят за безспорните му офроуд възможности, а масивните арки на калниците допълнително подчертават агресивната му визия. Стандартно е оборудван с ABS, електронно преразпределение на спирачното усилие и спирачен асистент, 16-инчови лети джанти, предни и задни калобрани и други. Това е, може би, една от най-важните части на Steed, а именно неговия обширен товарен отсек. Той може да бъде с пръскано покритие от високо устойчив материал. Благодарение на стоманеното му шаси и задните листови ресори, товаримостта на Steed е 1000 кг. А ето тук имаме и трета стоп светлина и опционална предпазна решетка, на която също може да закрепвате по-дълги товари. Освен всичко това, Steed стандартно разполага и с подготовка за заден асистент за паркиране и удобна степенка за достъп до товарното отделение. Тук отзад се вижда и пълноразмерната резервна гума с алуминиева джанта, на чието място може да бъде монтиран резервоарът на опционалната фабрична газова уредба. Високотехнологичната фабрична газова уредба предлага същата мощност и намалява разходите ви за гориво с 73%, като инвестицията се изплаща за 21 000 км. Ето това е як пикап! А освен това, отзад е доста просторно за пикап. В по-високото ниво на оборудване задните прозорци са електрически. Друга удобна екстра е, че задните седалки се сгъват и по този начин може да използвате това пространство за допълнителен товар. Продължаваме напред с шофьорското място. За товарен автомобил тук ще се чувствате изключително удобно. Има чудесна видимост във всички посоки, благодарение на високите прозорци и големите огледала. Стандартно комфортът е подчертан от кожен волан с бутони за управление на аудиосистемата, с USB, климатик, централно заключване и двоен подлакътник между предните две седалки, множество ниши за чаши и други предмети. По-високото ниво на оборудване се предлага с кожен салон от перфорирана кожа и 4L стъкла. Инструменталното табло, бутоните за управление на централната конзола и тези на вратите са оптимално разположени и вечер светят в приятна бяла светлина. 4x4 задвижването, както и бавните скорости, се активират само с натискането на тези бутони. Стандартно автомобилът разполага с въздушни възглавници за шофьора и пасажера и 3-точкови предпазни колани за всички места, които са само част от цялостната концепция за сигурност на автомобила. А цената на Steed ще разбие всички ваши представи. Стандартното ниво на оборудване с климатик, лети джанти, кожен волан, фарове за мъгла и много други може да закупите само за 24 499 лева с ДДС за бензиновия вариант, като помните фабричната ни газова уредба, нали? Освен това получавате 5 години пълна гаранция и 5 години безплатна пътна помощ, като може да разчитате на една от най-добрите сервизни мрежи в страната с едни от най-добрите специалисти, а доставката на резервни части се извършва в рамките на 24 часа. Но това не е всичко.
Great Wall Steed е с право на данъчен кредит, т.е. може да си върнете ДДС-то. Има под 20 лева годишен пътен данък и използва винетен стикер категория К3, като при леките автомобили. Както изглежда, няма причина да не смятаме, че якият Great Wall Steed е повече от чудесен избор.